Здравейте! Не мислех да правя видео, обаче реших така да се включа и да споделя. Първо искам да благодаря на тия, които се отзоваха на апела ми там, че ми трябват малко абонати. Така и още не съм се възползвал от тая цел, която си бях набелязал, да се включа на живо, да видя какво що. Просто не знам още опциите на това живо включване. Както и да е. Благодаря ви, но пък от тук мога да кажа следното. Нямам статистика тук на нещата. Не мога да кажа. Но явно апела ми е стигнал до много малко хора. Тоест той може да е стигнал до повече хора, което пак казвам, ето статистика няма. Но по една или друга причина, според мен, доста малко приятели от Фейсбук би съдействали. По една или друга причина не знам, но явно са малко. Всеки да си прави. Аз не мога да направя даже изводи. Как да ги направя, като не знам за какво става въпрос. Предвид, че което съм казал, че хората са се променили много и не съм очаквал кой знае какво. Да, имам абонатите, които ми трябваха. Сега може би няма и да ги задържа, защото аз не съм толкова интересен като някои хора тук сега в това пространство и изобщо в интернет пространството. Сега не искам пак да... Ще кажа ли? Не ме сравнявайте с Бати Киро. Даже Бати Киро въобще да мътра, защото не ми се занимава с тези неща. И там, дето съм казал нещо, което съм чул, което е най-вероятно жълта клюка или там какво, някакви жълти новини. Аз му бях фен на човека, просто нямам време да го гледам. Имам познати, които го гледат. Ме пита, защото знаеха, че го гледам по-рано, но толкова по-рано аз там някога, че не помня времето, няма значение. Гледал съм го, харесва ми, допада ми, окей. Не мога да се сравнявам с... Даже не искам. Само там, дето едно мое приятелче, дето така сравни някак с него по някакви си негови съображения. Въобще не искам да се замесвам с подобни неща, като сравнения, като всеки си различен. Даже аз много малко съм гледал, за да мога да се правя на него, примерно. Защото много съм далеко от тия неща да се правя на някой. И както съм казвал в други видеа, това с фалшивите работи при мен понякога човек се увлича от нещо, да, сигурен съм, защото примерно както
То е като, примерно, ако отидете някъде да живеете на друго място и там има някакъв диалект, както говорих скоро с едно приятелче, той ми говори там на шопски. Нали? В смисъл, аз съм сигурен, че ако отида там живея, няма горе на шопски. Ама то си до човека. Така, за тези индивидуалности на характери и на личности не искам да влизам в такива детайли, защото така, другия момент, който така обсъждах, т.е. така се прокрадва в хората, с които се споделям за този мой канал, нали, стигам до следното, че наистина аз пък тая политика, дето хич не я харесвам. Тя е мръсна работа. И както се вижда, става все по-мръсна. И нямам думи. Просто нямам думи. Нямам думи. Стоя се за думите, че ако мога защото чух, че новия стар президент. Айде пак съжалявам, че включих новините пак тая вечер. Толкова позитивизъм чух. Че така де, новия стар президент искал да купи там някакъв остров ли, какво ще купува, не го знам. Той не се продавал. Айде, той не сме продадени. Аз казах, че сме продадени. Някои хора са напродали заради някакви интереси, т.е. частично сме продадени. Както други хора си изнасят нашето злато за без пари. А сега тук чувам за лекарства, нямало инсулин. Как да няма инсулин? Ама нямало по аптеките. Защото не могат да се оправят пазара там, онези дет искат да гушкат парите. Цялата работа са едни големи схеми, хора. Повечето хора ги знаете. Или сте ги чували, или са говори за тях. Само онези са идиоти там, са правят на ударение. Те не са питали там. Кой да питаш, кой ще си признай, бе? Бите такова, признават ли си? Никой няма да си признае. Тоест много малко хора си признаят. Аз ако видя, че ако съм направил нещо такова, не дай Боже, или как... Да речем, че се изкуша да направя нещо. Или като дойдат да ме прещипят, аз какво ще се правя. Не, тук е стала някаква грешка, не съм аз, бе. И накрая, като тръгват да ме вкарат в затвора, нали, ще стоя те с наведена глава, и сме ги гледали, те дигнал си качулката, не ще да никой да го гледа, значи той допреди... Не е той, бе. Не е той. Никой не е виновен. Не, те не са виновни, бе. Оня там, днес килчета, те са ми ги сложили, нагласили са го. Театри, спектакли. И те, аз писам да си правя моят спектакъл. Тук сега някой едва ли не, ти там много плямпаш. Аз си плямпам, аз имам канал. YouTube за сега не ме е спрял. Сега може да съм прекалил, извинявам се. За политици не мога да се извиня, не. Както съм чул от хората, те искат да ги бастисват и не искат да ги виждат. А пък вие искате да гласувате постоянно за тях, не знам. Сега някакви нови работи гласите, т.е. те гласят, те се чуят как да се нагласят, кой кого да нагласили. Тук влиза в нови схеми, защото то зато и буксуваме, защото искат и нити да прецакат другите и те нататък и те нататък. Те нещата според мен са ясни. И не могат да се разпределят нещата. Зато и няма инсулин, зато и пак сега тук не знам какво ще става за напред. Но в цялата
във всичко, което... Защо продължаваме да копаем надолу, бе? Защото тия хора го направиха, бе. Защото си гледат интересите. Те не мислят за народа. Ако някой се е заблудил такъв, мисля, че вече няма такива хора, да са заблудили. Даже се иска да кажа нещо, няма да замесвам някои хора. Ако някога някой си мислил, както съм сигурен и знам, по потвърдени данни на времето преди, когато Бойко е станал там за първия му мандат, познавам човек, който е влязъл честно в политиката и си мислил, че ще стане честно. Няма да стане честно. Почват да го притискат. Човек, който е бил на отговорна длъжност в един от най-големите градове в България. Жалко, че не мога да ви го сложа тук като свидетел. Защото лично го познавам. И в крайна сметка какво? Човека просто си дигнал чокалата и казал, айде, еште си там, правите си, строите си и така. И сега човека нищо не прави. Човека можеше да има състояние, дори и скромно, ако не е толкова лаком, защото негови бивши колеги са още там. Аз бях свидетел на разговора между колеги. Само че този колега е по-нисшестоящ и се работи като обикновен работник, не взема подкупи, просто се работи. Така. Какво да говорим за тия? Аз казах, не обичам да говоря за тия неща, но за да се оправи този народ, защото то искам аз да се оправя. Ама не искам даже не искам да ме сложите някъде и да правя измами. Искам да си работя нормално, да вземам нормални пари, с които нормално да живея. Като едни съседи румънците, които си разстреляха там хората, сега те пак си имат проблеми, ще имат. Насякъде има проблеми. Меркел такива лайна изстрана Германия, че ще миришат те първа. Да. Той пък Хитлер таки слайна изстра на Европа и искаше на света да се изсели и да го завладее. Ще ме извинявате за израза, не? На здраве. На хората с чашките. Гадна работа. Искам да вземам нормални парични средства, за да се живея нормално. Не да се лишавам от какво ли не, защото не съм излизал на заведение от години. И даже не искам да изляза. Защото като видя цените, не ми е добре. Никак не ми е добре. Никак не ми е добре. А пак ми е добре, защото пак те ба накараха да скачам според някаква тояга. Сега тоягата, аз я определям тоягата. Няма да излизам на заведение, няма да правя или какво си, или що си. Ще събира едни парички и ще тия огърце, бе. Да се почувствам като бял човек. Нищо, че няма да вляза в таверните. Или ще седна само да те все пак, нали, да усетим атмосфера. Не ми трябва тази атмосфера. Аз атмосферата ми да си видя нещата, пътя, да си попътувам, да си видя гледките, да си видя морето и така нататък. Даже вече не ми са и къпи, само са мокре. Какво да правя? Стар човек съм вече. Минало ми време, дет се радвах на вълните. Да се бухам от тях и да стоя по една камара време водата. Не, те да са на пика,
да си пия питиета, да си слуша музичка, да се наслаждавам на момента. Това е голям релакс. Това е голямо зареждане, което ме зарежда и ми оставя спомени за цял живот, първото, което е. И ме зарежда за много. За много. Просто голям заряд е това нещо. И ми писна от нашето море, съжалявам за всички, които го харесвате. Аз съм българин, харесвам го, да. Но нашето море си малко такова гадно. И естествено нашите измамници пак тук. Да ви кажа, там се чувствам по-добре. Нищо, че не знам език и ма гледат така сигурно, примерно. Тоест, нали, не знам кой как гледа, ли? Ама тук тази селения вече някакви хора се правят всеки се прави вече на някакъв, надуват се. Не искам да влизам в детайли, че някой като чуеш сега ще каже пак този пък къв се правиш ти пък бе, ало, селенино. Не знам обаче кой е селенина. Аз или ти, който ще си го помислиш. Защото аз знам кой съм. Ама е такъв, дето съм ги чувал, ало. Много такъв царвули знам. И все повече стават. Къде ви е човешкото, къде ви са моралните ценности, етика, морал, такива работи. Те младите няма ги питам, защото там нещата са трагични. Там нещата са трагични. Тия младите с тия наркотици, дето не знам какъв процента, реалният процент. Защото тук говорим в едни проценти, ама те ми говорят за едни проценти, ама аз знам какво вземем, като вляза в магазина и изобщо не е тъй. И не знам какво ще ви чака вас младите или малко по-младите от мен. Виж, по-така ще видите някои неща как се случват. Аз въобще не искам да ги гледам. Зато искам да пуша цигари много и да пия и да се отървам. Ако случайно пак някой не ме убие. Както казах в едно видео, скорошно. То знае ли човек? Аз само съм моля да ме блъсне някой. Значи, ако мога да изляза от колата, ако той ме е блъснал, аз знам, че той ме е блъснал, уния гаменчета, де всички ви много взехте да ставате, бе, агресивни на пътя. Аз, когато бях агресивен, аз съм бил много сигурно по-агресивен от вас, ама закона за движение пътищата, като изключа, че аз решавам как да карам, защото разчитам на моите способности, на моята... Да бе, виновен съм бе. Карам силно, правя тройни изпреварвания, ама аз проблеми не съм имал, а вие имате. Защото сте смотаняци, примерно, или там не сте в качеството, което си мислите, че сте. Аз станам един клип на един мотор, мой преди 12 години, не съм правил задни гуми, не съм правил предни гуми, да, просто си усещах машинката и си танцувах на нея, така си карах. Там на това видео аз не знаех, че ма снима моя познат, който си мислех, че ми е приятел, пак той ми бил само познат, се оказа, няма значение. Хора всякакви, добре, че човека си го призна в един момент, нали, все пак, да не ме държи в заблуда. И то пак добре, че аз попитах. Както и да е, бе. Той го трябва да се пита, трябва да се пита. Макар че като питаш, то някой път пък тръгваш да питаш, то пък с конфузна ситуация, аз ще чуем как да излезем от нея, да. Много, значи, ето и много ме дразни, зато и в основата на всичко, че хората те се промениха, като тръгнем, че никой не пази нищо, фърля боклуци, има да, много хора съвестни, обаче масово голяма селения, така да го кажа, то не е селения, защото селените
по принцип са, според мен, даже на времето поне така беше, за по-голямо уважение, мисля, че. Нищо, че са по-друг тип хора, нали, дали, ама те нищо ще принесат. Свързано се с стари хора, с по-захлюпени хора, с по-невежи хора или неграмотни или как. Не искам да влизам и в тая тема. В смисъл, че мен лично маят, че хората се обезличават. И все повече ще се обезличават. Че няма държава. Няма. Тия хора трябва да изчезнат от там. А пак тия дето още ще гласуват и пак за тях, тотално трябва да ги няма. Да ни говорят, че трябва да се разследват. Аз съм сигурен, че трябва да се разследват. Това е мое мнение. Да вари, който иска да дойде да ме съди. Ще ме направи известна личност. Да заповяда, да ме съди за моите приказки. Аз не знам, ако мога да събера хора, да видим и да ми дойде този човек и ако има как да го... Не с домати и сеца да го замерваме. Да се кажат не ето кой искат. Жалко, че няма как. А пак те са правят на ударени хични им дреми. Значи не наглост, не безочие, аз не знам каква дума да се използва за тия там. Защото то стана като... Въобще забравяйте, че той са политици. Политиката е параван. Цялата работа е да влезем там у кацата и да лапаме мед. Да дърпаме кокали и кой ще вземе повече. И зато и няма пренося инсулин или нещо друго утре ще няма. Ще се случват и неща, които... Кой мисли за народа, бе? Само говорят, че народа... Дайте да направим... Някои хора се опитват, нали, нещо, или пък използват, нали, ето бе, няма какво, дайте че народа... Какво дадохте, бе? Къде го и той даване? Хората се оправят. Дори сигурно македонците ще не съм... Аз не следя. Аз само тук шибаните новини. Не знам какво да говоря. Всеки краде, всеки тук чувам някакви болници, някакви легла, пак някакви източване на пари, он се прави, че нищо не знае, ама стана някаква. Тото и някаква грешка, бе. Формално такова нещо е объркано там нещо. Какво е объркано, бе, брат? И ти се прави, че ни крадеш. Ко? И всеки път номера минава, фащат някой мишок от най-малките мишоци, дет ги дадат там на змиите, да папат. Нищо не става в тази държава и става все по-зле. Айде пак. Сега чувам, сега пак ще мадруват, пак май ще... Не могат да... Няма май да станат нещата и пак ще има избори. Аз гледам чат-пат новини, нали? Защото аз ако гледам ще ви кажа по-подробно моето виждане за нещата. Дали, ама нещата хич не са добри. И стават се по-зле. Ако има избори, пак варете гласувайте за оной човече, дето управлява 12 плюс години там. Не му знам статистиката. Ще ми бактиса. Докато те не са махнат, аз искам всички те са махнат. Да знам кого да плюя. Един президент и толкова. Плюя го и той е вина. Или поне ги намалите на 120. Ще са ми много. Много са ми. Или някой да ми даде разрешение да ги намаля. Да ги намаля. Колко откаже, толкова.
Ще си стиснем ръцете. Няма да се оправим никога, хора. И тук ще се избиваме. Още повече ще се избиваме. Още повече други ще има. И тия с малките, не знам, ще пораснат ли? Оправите се. Аз нямам много време и че не ми дреми за вас. Подрастващи и тем подобни. Оправите се. Жалко. Жалко. Ще е такова ти какаляшката. Ще едете. Не мога, чак не искам да гледам, да знам. Не искам, но ще трябва още известно време. Надявам се скоро да свърши. Ами, да не ви отнемам повече време, благодаря на Тес, на другите, явно сте от жалките, явно ви сте от развалените, минала ви срока на годност. Мислех, че има от тия хора, които познавам, мислех, че има нормални хора, обикновени хора, нормални, такива като мене. Нищо, че аз мога да бъда по-такъв темпераментен и малко да избухвам и да използвам по-груб език и такова, но това пак съм си аз. Както и да е, живи и здрави да сте. Да живее 100 години. И оня там да го управлява. Чао!